Здравейте, в това видео ще ви покажа някои неща по номерацията и означенията по пътническите вагони. Ще започнем от номера, който е 12 цифра, но го има всяко железопътно возило, не само пътническите вагони, но и товарните и тяговия подвижен състав, локомотиви и мотриси. Този номер е по УИЦ, което е Международния железопътен съюз. И номера може да бъде разделен на групи от отделни цифри. Първите две показват режима на обмен. 50 случая показва, че вагона не е годен за международно съобщение. 51, ако показва, че вагона е неклиматизиран с постоянно между релси, е годен за международно съобщение. Ако първата цифра е 6, значи, че вагона е климатизиран, ако е 7, че е устойчив на високо налягане. И други такива комбинации от цифри има. Вторите две цифри показват администрацията собственик, за БДЖ вагоните това е 52. Следващите цифри са серията на вагона и броя на купетата може да се разшифрува с таблици от тях. Тези две цифри от серията 50 в случая показват вида на отоплението, което пак с таблица се разшифрува. А тези три цифри тук 039, това е поредният номер в серията. И последната цифра е контролна цифра. Контролната цифра се изчислява по формула и тя служи за проверка на верността на номера, защото в много документи се записват номерата на вагоните и за да се провери да не е объркана някоя цифра, се проверява дали контролната цифра е правилна. Тая формула не е много трудна, сега ще я покажа даже. Номера на вагона, всяка цифра, в зависимост от позицията си, дали е четна или нечетна, се умножава по 2 или по 1. Тези цифри, които са нечетна позиция, се умножават по 2, а те на четна по 1. И така тези произведения, които се получат, се събират и се получава някакво число. И в зависимост колко единици остават до следващото кръгло число, това е контролната цифра. Ето сега на този вагон ще му сметнем контролната цифра. Почваме цифрите на нечетна позиция по 2 и умножаваме другите по 1. 2, 1. Аз забравя да кажа, че ако при умножаването се получи двуцифрено число, то се представя като сбора от цифрите. Ето тук примерно ще се получи 10. Няма да го пишем 10, но ще го пишем като 1 плюс 0, което е 1. 0 по 1, 0. Събираме тези произведения. 5 по 2, 10, пак като 1 го представяме. Тук 2 по 1, 2. 2 по 2, 4. После 1. 10 пак 1. 0. Пак 0. 3. И 9 по 2, 18. 1 плюс 8, 9. Сега ги събираме. Стават 2, 4, 8, 9, 10, 13, 22. Се получава. Следващото кръгло число е 30. Колко единици остава до 30? 8. Ето получихме контролната цифра. Така, другите означения по вагона. Ето тук долу 160, това е максималната скорост на движение. По РИЦ това е пак конвенция за обмен на вагоните, което е към Международния железопътен съюз. Ето така е котичката.
означава, че вагона може да се превозва по ферибот. Тук има едни числа, които не се разчитат. Това е вида на захранването и напрежението. А това говорите, че означава, че вагонът е оборудван с звукова система. Той имаше различни видове. Ако е така запълнено говорителчето, значи, че има високоговорителна уредба за връзка за мобилно оборудване за четене на музика, но без предавателна станция. Ако е празно тук, значи, че има предавателна станция. А двойката в квадрат, значи, че вагона има 13 жилен кабел за управление на информация, за дистанционно управление, за отваряне на вратите, дистанционно управление за осветлението. Ако е тройка, тук не двойка, е 18 жилен кабел. Има и девятка, което е 18 жилен кабел с избирателно деблокиране на вратите. Гарата до Мулан и после. Тук тези числа. 37 тона, където пише. Това е тарата на вагона. 45 тона е брутното тегло. И 88 души е броя на седящите места на вагона. Цяла информация относно спирачката. R в ромбче, значи, че вагона има високомощна спирачка за над 150% спирачен процент. Вида на функционния вентил, K е KNOR, че има три режима на работа на функционния вентил. G е за товарен влак, P за пътнически, R за бърз. Ето тук е режимния обращател, с който се променя режима на функционния вентил. Съответно в R спирачката има най-бързо действие, в P е малко по-бавно, в G е най-бавно. D в кръгче, че вагона е с дискови спирачки. Ако е с калоткови спирачки с композиционни калотки, е К в кръгче. И тук са отбелязани спирачните маси в различните режими. Ето тук са размери на вагона. Едното е междуосието на вагона или базата, както се казва, а другото е дължина от буфер до буфер 26,40 метра. Тук отстрани имаме шаблони, кога са извършени последните ревизии, мястото на извършването, ревизия на автоматичната спирачка, на електрическото оборудване. Това екран тук е за изолиране на спирачката на вагона. А ето тук, това е указателя за липковата спирачка. Дали е задържана или разклавена. Забравих да спомена за тези букви на значения тук. Главно буква Б означава, че това е второкласен вагон. Малко М значи, че вагона е с дължина на 24,5 метра, а Z означава, че вагона има централно захранване от локомотива. Има и други букви, малки, много, които означават различни неща. Като цяло, по значенията на вагона може да се разбере доста информация. Това беше като цяло. Ако ви харесва клипа, харесате, кажете дали искате да направя за товарните вагони или за локомотивите означенията. И това е.